Кари Ромкет хора! Днес ще си направим една много приятна йога нидра, която ще бъде свързана с противоположните усещания. Подаряваме ви я ние от Ромкет с идеята, че може да ви бъде полезна и да я ползвате когато имате нужда. Това са моментите, в които се чувстваме изморени или моментите, в които имаме нужда от регенерация на тялото. Пригответе си едно място вкъщи, в което малко време няма да има никой, който да ви притеснява, да нахлува и да влиза в личното ви пространство. Това си е вашето време, в което вие да се погрижите за тялото и ума си. Пригответе се, имате нужда от постелка или от удобно легло. Легнете така, че гръбнака да ви е изправен и да се чувствате комфортно в позицията, в която лежите. Раменете също са изправени. Седалището може да го наместите. Отпуснете краката в страни. Позицията е по гръб, дланите са обърнати нагоре. Може да сложите одеяло, важно е одеялото да не покрива стъпалата ви, така че да може да имате усещане върху тях. Пригответе се и затворете очите. Последни до намествания. Отпуснете се хубаво на постелката. Усетете тялото си легнало на постелката и как пода ви подкрепя. Напълно отпуснете тялото си към постелката, нека да натежи максимално. Оставете го да натежи. Представете си как тялото ви пробива дупка в пода. Толкова е тежко. Оставете тялото ви да натежи към постелката. Визуализирайте тежестта на тялото си. Нека тялото да стане тежко като олово. Тежко като олово. Тежко като олово. Усетете тежестта. А сега усетете лекотата. Усетете тялото си леко. Нека да бъде леко като перце да се издига над постелката. Усетете лекотата на тялото си. Вие сте леки. Леки като перце, леки като въздуха, леки. Усетете лекотата на тялото си. Нека тялото ви се издигне високо над постелката. Сякаш нямате кости, сякаш нямате плът. Вие сте леки. Вие сте леки. И сега нека да преминем към усещането за студенина. Днес е студен зимен ден. Представете си как духа много силен пронизващ вятър, който преминава през костите, преминава през тялото. Толкова е студено, че не усещате пръстите на ръцете си. Не усещате пръстите на краката си, студено е. Усетете студенината. Нека този мраз да премине през тялото. Много е студено. И се преместваме директно на най-горещия плаж. Толкова е горещо, че не може да се диша. Слънцето пече толкова силно, че не може да се вдиша въздуха. Горещина. Представете си горещината, която преминава през тялото. Усетете горещината. Горещо е. Много е топло. Вие сте потни, стичат се капки по цялото ви тяло.
Изпълнете горещината в цялото си тяло. И нека да достигнем до момента, в който се сещаме за някой, който не харесваме. Опитайте се да си припомните за един човек, който наистина не харесвате. Който съчетава всички отрицателни качества, които може човек да си представи, и насочете вниманието си към него. Един човек, който не харесвате. Един човек, който не харесвате. Един човек, който не харесвате изобщо, визуализирайте го. И сега ще се сетим за един човек, който обичаме. Един човек, който за нас олицетворява любовта. Един човек, на който искаме да дадем всичко, което можем. Цялата си любов. Визуализирайте човека, който харесвате. И сега ще достигнем до един момент, в който нямаме никакви усещания. Нито ни е топло, нито ни е студено. Нито мразим, нито обичаме. Нито сме тежки, нито сме леки. Ние сме просто тук и сега и съществуваме. Нищо не може да ни нарани, ние сме само наблюдател. И така, както сте с затворени очи, опитайте се да си представите един екран, който стои точно зад пространството на затворените очи. И тук на този екран ще наблюдаваме какво се прожектира. Не дейте да го контролирате, оставете го. Нека се появи това, което си представяте. Това могат да бъдат също така цветове, могат да бъдат усещания, могат да бъдат случайни картини, може да бъде спомен. Оставете екрана да прожектира това, което стои зад него. Не го контролирайте. Вие нямате никакво отношение към това, което се прожектира. И нека тази картина да отмине и да дойде нова. Отново, вие нямате никакво отношение към това, което се прожектира. Вие сте само наблюдател. Това е вашето съзнание, а вие го наблюдавате. И нека и тази картина да отмине. Оставете я да си тръгне, вие нямате емоционална свързаност с нея, да дойде още една. Вие сте в ролята на наблюдател. Наблюдавайте тази картина. Нека да мине и да замине. И отново усетете тялото си легнало на постелката. Усетете местата, на които се докосва до пода. Усетете въздуха, който докосва кожата ви. Усетете дрехите, които докосват тялото. Усетете въздуха, който преминава през нотрите и достига до гърдите и до корема. Опитайте се да дочуете няколко по-далечни звука. Отново само като наблюдател. Нека да включим слуха като сетиво. А след това да дочуем и няколко по-близки звука вътре в стаята. Или вътре в нас. И бавничко да се изправим през дясно с все още затворени очи за финалното длано полагане.
Когато стигнем до седнало положение, ще разтъркаме дланите енергично, да ги затоплим и ще поставим дланите върху очите. Отворете очите тук. Наблюдавайте топлината, която влиза в тялото през очите. И повторете още 2 пъти. Разтъркваме, поставяме, отваряме очите. На последния път може да изберете място, което има нужда от вашата подкрепа, раменете, коленете, гърба. И бавно издишайте. Карион, приятели, това беше за днешната практика. Надяваме се да ви е харесало. Следете канала за повече видеа.